Представяме ви един ръчно изработен нож, ловен, в японски танто стил от дамаска стомана с 96 слоя ламинат и твърдост 60-61 единици по Рокуел. Ръчно изработен нож със специална вакуум, така че да се постигне, виждате каква уникална фигура. Кост, гладко полирани тапа, много красива канила, острия за ценители в много красива подаръчна кутия. Много